какво става, хора, аз съм цеката 01. И да, както виждате, това е вторият епизод на нашата кариера с Hull City. През миналият епизод взехме младото момче Гуедес, Гонсало Гуедес от Бенфика за 5 милиона и 500 хиляди. Дясно крило, но за сега ще го използваме на лявото крило, докато вземем Лозано, надявам се, че ще го вземем. И миналият епизод изиграхме първият си матч срещу Алмерия, испанския Алмерия или Алмерия, не знам как се произнесе точно. Падахме с 1-0 с едно положение, един гол ни вкараха. Някакво да говоря. И затова нека да започваме вторият матч, той е срещу Спортинг Хихон, Спортинг Хихон, де я знам. Още един испански отбор. Надявам се, че ще успеем да победим този път, да изпробваме новото момче, Гонсало Гуедес, и нека да започваме. Излизаме с напълно титулярен състав, освен централният ни защитник Дейвис, защото той е контузен. На негово място ще играе Магуайър, както играе в миналия матч. Нека да отиваме към матча. Добре, приятели, дойде време за вторият матч, който е срещу Спортинг Хихон в групите на предсезонния турнир. Надявам се, че ще успеем да победим този път отборът на Спортинг Хихон, защото ни трябва задължителна победа. Горе! Аре бе! Сега Джейк Ливърмор! Удар на Джейк Ливърмор! Спасяване на вратаря! Нема ли да излезне, да е? Добре, хора, свърши първото по време. Просто пълна скука. Значи не мога да разбера, не мога да създавам положения. Сега ще сменя схемата да видя как ще се получи и ще ви покажа. Така ще излезнем второто по време, най-вероятно ако ми хареса и успеем да направим нещо, ето така ще излизаме във всички матчове до края на първенството. Да видим какво ще направим през второто по време. Се надявам да е 10 пъти по-добре от първото. Ще направя и смените, няколко смени в нашия отбор. Ще извадя Джейк Ливърмор, ще влезне Хъдърстоун, също ще влезне и Акпон. Той е много бърз на мястото на Ел Мухамеди и Мейуер ще влезне на мястото на Диаме. И продължаваме да видим дали ще успеем да направим нещо. Сега Гуедес пробива по крилото, навлиза навътре. Новото момче в нашия отбор. Подава към Бел Ернандес и отново пропуск. Отново не може да вкараме гол. Браво бе, Гуедес. Гуедес навлиза навътре. Подава. Не знам към кой е това. Удар! И отново Соне Ауко. Над вратата, разбира се. Сега Хъдърстоун. Хъдърстоун, какво ще направим, не знам, просто няма какво да правя. Удар и най-накрая във вратата. Абел Ернандес ни зачете това. Да, Абел Ернандес. Най-накрая успяхме да отбележим гол. Баси майката, братче. Абел Ернандес с асистенция на Том Хъдърстоун. 1-0 за нас. Заслужено побеждане. Сега центрираме на Том Хъдърстоун. Удар с глава там. Отново удар и отново вратарят спасява. Така. Пас към Том Хъдърстоун. Удар и 2-0. 90-та минута. Том Хъдърстоун. Златната резерва. С гол и асистенция. Мисля, че дава заявка за титулярно място в нашия отбор. Браво, Том. Ето това е Hull City, който аз искам да виждаме. И ето, че това е първата победа. Това е нашата първа победа. На Сантьяго Бернабел победихме отборът на Спортинг Хихон. Гихон, не го знам. Виждате, просто имал съм 10 удара и 7 във вратата. Ето и една добра новина за нашия отбор. Хирвин Колозано, мисля, че така се казва това момче. 75 овера от ляво крило, 19 годишен. Добре е, че дойде в нашия отбор за 6 милиона, но за 75 оверал играч е добре. Затова добре дошъл Лозано. Демарай Грей също прие нашата оферта, но за сега само ще стална офертата, защото ни трябва централен защитник. Ако купа Демарай Грей,
няма да имам достатъчно пари да мога да взема и Денайер, мисля, че така се казваше, Джейсън Денайер, не знам, така беше май, от Галатасарай, защитникът. И затова, докато не продадем някой футболист, Демарай Грей, няма да го взимаме. Добре, приятели, ето че Джейсън Денайер прие нашата оферта от 6 милиона и вече в нашия отбор. Добре дошъл, Джейсън, но както виждате, останахме само с 1 милион. Ето така ще изглежда нашия отбор до края на този турнир и може би до края на сезона. Надявам се, че с тази схема ще е по-добре, отколкото с тази 4-4-2, защото след като пуснах тази схема второто по време на матча с Sporting Gijón, вкарахме 2 гола, затова мисля, че ще е по-добре и нека да отиваме към матчът. Добре, приятели, дойде време и за вторият матч в този епизод срещу Реал Валедолид. Мисля, че така се казва този отбор. Още един испански отбор, но този път играем на Камп Ноу. Надявам се, че ще успеем да победим този отбор на Валедолид и ще минем на първо място в групата, което ще ни даде още повече пари, ако излезнем от нея на първо място. Дай му. Абел Хернандес към Соня Луко. Соня Луко! Страхотен гол на Соня Луко! И повеждаме в резултата 1-0 срещу Реал Валедолид. Уникален гол! Уникален гол на Соня Луко и страхотна асистенция тук на Абел Хернандес. Виждате само Лука. Какво обръщане направи тук Абел Хернандес? И горе въгъл, никакъв шанс за вратарят на Реал Валедолид. 1-0 за Хъл Сити. Центриране, удар с глава на Луко. Много слаб удар, нямаше оттам как да даде толкова сила на топката. Ето че свърши първото полувреме. Наистина много добро първо полувреме за нас от всички мачове, където сме изиграли до сега в групата. Този за нас е най-добър. Дай му бе. Соня Луко към Мохамеди. Ще успее ли да отбележи той? Ето какъв гол просто отбелязахме току-що. Пълен късмет за нашия отбор. Кой е това? Диаме. Топката се удари в Диаме след удара на Ел Мохамеди. Или Ел Мохамеди. Не знам как е. Ето виждате само ебат и рикошета, но ние ни така ни устройва 2-0 за нас. Браво, момчета. Сега пас към Абел Хернандес. Той отнема тази топка. Абел Хернандес! Удар на Абел Хернандес! 3-0! Разгром на Хъл Сити над отборът на Реал Валедолид. А има още 40 минути. Виждате тук, пасът беше към Абел Хернандес. Защитника му е взен, но той си я върна и я отбеляза без проблем. Втори гол в груповата фаза за Абел Хернандес. Сега ще направим и всички смени в нашия отбор. Ще пуснем абсолютно всички момчета, които имаме на скамейката. Както виждате, давам шанс на абсолютно всички. Сега обаче него няма къде да го пуснем. Ето вече, абсолютно всички са влезнали. 6 смени ще направим след този тъч. Ето го и крат на този матч срещу Райо Валекано. Разгром от наша страна върху отборът на Райо Валекано. 3-0, безкомпромисна победа на Хъл Сити над отборът на Райо Валекано. Взехме 1 милион и 250 хиляди след като преминахме груповата фаза на първо място, което са доста пари за нашия скромен бюджет, който имаме и който вече нищо не остана от него. Имаме около 2 милиона. Трябва да вземем нов вратар. Ще видим как ще стане тази работа с 2 милиона. Добре, приятели, това ще бъде всичко от този втори епизод на нашата кариера с Хъл Сити. Мисля, че се получава наистина много, много интересна кариера. Както виждате, първият епизод имахме победа и не играхме абсолютно нищо, но в този втори епизод наистина тези два мача, които изиграхме, съвсем, съвсем различна страна от нашия отбор. Както виждате, на полуфинал сме, прескочихме груповата фаза, взехме 1 милион и 250 хиляди, в момента имаме 2 милиона и 300 хиляди. Трябва да се опитам да взема вратар,
защото Макгрегор е наистина вече на години, никой не ни предлага оферти за наши футболисти, аз съм пуснал много-много футболисти от нашия отбор и състав на трансферния прозорец, но има време за това. В другите епизоди ще видим дали ще има оферти към наши играчи и футболисти. Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така, дайте лайк, също може да се абонирате. От мен, чао-чао!